Когато човек избира нов дом, той не гледа само сградата. Гледа и района. Колко бързо стига до центъра? Има ли магазини, училища, детски градини, болница и транспорт? И най-важното – ще живее ли в спокойна среда или в поредният пренаселен квартал? Затова днес разглеждаме район Борова гора в Меден рудник, зона Д, една от новоразвиващите се части на Бургас. Връзката с центъра минава по булевард Захари Стоянов, широк, многолентов път. С автомобил до центъра се стига за около 10 до 15 минути извън пиковите часове. Районът се обслужва и от редовни автобусни линии, включително бърза линия към центъра. Кауфланд Меден рудник е в непосредствена близост, а за голяма част от новите сгради на пешеходно разстояние. В квартала има още малки магазини, пазар, търговски обекти и ежедневни удобства. МБАЛ Бургас Мед също се намира в Меден рудник. Важен фактор за семейства с деца, възрастни хора и всички, които искат сигурност наблизо. Районът има изградена градска среда – училища, детски градини, транспорт, магазини и здравни услуги. Това не е изолирано петно ново строителство, а част от голям жилищен комплекс, в който вече има живот и инфраструктура. Има и още един плюс – морето. До плаж Крайморие се стига за около 10 минути с автомобил, а южните плажове по посока Созопол също са удобни за уикенд и летни разходки. Но най-силното предимство на район Борова гора е средата. Това е новоизграждаща се зона без старите панелни блокове и част от проблемите на стария жилищен фонд. Амортизирани входове, тесни пространства, липса на паркоместа и остарели общи части. Тук обликът на квартала се създава сега. В района има повече въздух, повече светлина, повече пространство и повече открити гледки. Сградите не са притиснати една до друга, а усещането е за по-спокойна и подредена градска среда. Районът е разположен на хълм и от него се откриват панорамни гледки към Бургаския залив, Бургаското езеро, града и зелените части около Боровата гора. Важна част от характера на мястото е Боровата горичка. Идеята не е да живееш в гората, а до нея, близо до зеленина, тишина, въздух и природа, но в рамките на града. Това е предимство за семейства с деца, хора с кучета, велосипедисти и всички, които искат ежедневието им да не минава само между входа, асансьора, паркинга и трафика. Район Борова гора съчетава три важни неща – удобна връзка с града, ежедневни удобства наблизо и по-спокойна природна среда. Обикновено човек трябва да избира или близо до града, но в по-шумна среда, или близо до природа, но далеч от всичко необходимо. Тук комбинацията е различна. Затова район Борова гора в Меден рудник, зона Д, се оформя като едно от интересните нови места за живот в Бургас, с пространство, гледки, удобства и потенциал за дългосрочна стойност.